Здравейте хора, ние сме Vloggers TV и днес ще се атакуваме в Clash Royale. Както виждате в момента не ставам за нищо, но това няма значение. Да, сега Ще се... Важното е в момента да се атакуваме, няма значение кой бие и кой спечели. да, тук до нас е Дани Games BG. Само че той пак ще се атакува. Да, атакуйте ме. Да Pro BG, да Wolf BG. Да Pro BG. Да Worf. Добре, малко се претага това. Не бе, включено, изключено. Споко. И сега в момента падам от началото направо. Паравинс. И за тук пущам това. Въпреки че знам, че това не е много добро, но... Също, в момента кой атакувам? Мене. Добре, значи ти, че ме биеш. От началото добре се справям. Дери, сега тук бата с всичко, като ми го пусти. Сега бати ме мачкаш. Не, защо животът е толкова гниле неща? Айде бе, ясно. Сега съм... Браво бе, да. И сега ти ме биеш. Ти почти цялата армия. Що бе, бата, еднаш си ме бил. Еднаш. Че ме биеш, да, знам еднаш. Ето го купи, ебатих чето. Епа, това е в приятелска битка, бе. Дай Бата, еднаш си ме бил, ти си по-добър от мен, имаш по-добри герой. И така, в момента... Дай Сега ще се атакувам с... Добре, аз ще гледам битката. Кой че атакува? ме атакуй ме. Добре, аз сега ще атакувам. Сега е Дани Games BG. Monster BG. Близни, гледай. Споко, че гледам. Аз съм коментатора. Филм, че ме бия ти... Само че кам нещо. Ти имаш доста добри карти, браво. Ти имаш цебати яките карти. Пускам Spear Goblin. Да пребият 3 милиони. Бум! Он Алекс от началото... Не стига, че го водех, ама накрая ме размаза. Сега башо клипа да размачкам Дани, он преди 2 пъти ме би. Представяш? Да го засрамиш. Аре, те. Май гледам в Викай момента... за мене! О, типа за тебе, бе. И... Ти ти викам, не ставаш. Стой. Ти викам да подбери. Пускам ти фойерверки. Фойерверки бата, бе. Епа, тук видиш ли го това? Да. Пущи ми за Алекс малко. Пущи ли? Уич. Пущих му да има повече самочувство. Те още едни. Да, те тук го видях. Казах ли ти? Джамп. Телета. Ти на тебе. Три, две, едно. Бум. Бата си нещастно. А ти не знаеш? Да, капта. Сега сте атакувам тебе. Добре. Да може... Сега да видим каква е разликата. Че сме на третата арена обаче. Каква разлика, бе, бате? Я Давай. че ме смажеш от всекъде. Щом я бих Дани, а ти ме би мене. Ама добре се справиме и двамата. Дигай ти, чули? Първо я успех нещо да направим, ама... Нали то къде се атакуваше, не трябваше да се... И аз сега атакувам, бе. А преди оти говориш. Епа сега и ти говориш. Епа ти му го казах. Дере, ама добре се справят тези скелети, така че мислим, че пусни Локиперията. Бла, биеш ме от началото. Локиперията ще го вземе това. Обаче сега, че ми гръмне живота. Принто. Чекай малко, бе.
ми дава идеи. Ето тук, докато пуснем принципа на бата, тук всичко ми... То направо ми изяде всичко. Гледай. Айде, тук. Мисля, че ти гръмне бал. Бум! Каза бум. Бум, бич. Хора, да знаете, аз си играем Clash Royale от вчера. Ние по-добре. Или е по-добър от Дани Мили. Не съм по-добър от... Бившият ми съквартирант в Vloggers TV. А да ти кажем, я не играем от много дълги. Я изтрих паси, я свалих. Да. Вчера. Ау, ле. И двамата. Така си пас печелил предимто. Не го спечелих, па Валери бе. му. Нали го? Брата сме го спечелили. Не бе, първи я изтрих сутринта, като станах от ми и стана тъпа. И не я играх. После Валери си я изтегли. Брат ти. Да, изтегли я пайк. Зато тук бата ме довърши този. Принцо ме много кефи като герой. Затова favorite карти с принц. Ай, леле. Бе. Бум. Да, майко. Битка срещу скелети. Битка срещу скелетите. Гоблините са силни. Бати ме бои. Де, бати ми остави, бати се спасих тук. Не! Аз каза, разсейвайте го. Бати се защитих тук, бати ми. Не, билите. Това беше бати нечестната победа. Устих ти се нарочно да ме биеш, Да, бе! исках да ти дам малко шанс. Я поне на Дани му вземах една звезда. Не му взема. Предишната битка ми взема за това. Добро. Па я поса не му вземах. О, Искай карта. Вълк. Ще Мини искам. пек. майни пеката. Ай. Дай, донейтни ми веднъж щастие. Но я да видим дали Нямам мини пек. Трябваше да искаш вълкури. Кури. Вълкпеля. Я че ти искам канон. Ама нямам. Няма как да ти искам. Искай мини. Що да? Аре тогава да покаем от този клип в момента да се атакувам. Аре да покаем сега... Може и да влезнете в клана, ако иска да дай. Да, България 6-8 на 1. Аре сега покаем защо става въпрос тази игра. За какво става? Да. А ти нямаш Уичо. Епа и... Ама аз още малко вземам експо. И ти нямаш най-силната игра у играта. Те това. Ха. Томстон. Имаш ли тази карта? Епа и я нямам тогава това. Спорно се имам битка срещу едни доста добри играчи в Clash Royale. Какво? Monster BG и Vloggers TV. Monster BG и Vloggers. Хора, това беше от този клип. Надявам да ви е харесал. Абе, стой бе, я че довършвам клиповете. Само да покажем за една минута ще става въпрос. В играта има различни арени, като зависи колко копи имате, така ви се отключват повече арени и печелите различни герои. А на последната арена е арена 9. Примерно печелите 1700 копи и стават... И може да си арена вземете 6. Legendary карта, ако искате. Да. То на 8 арена се печели. На 7 арена има всякакви арени и изглеждат по различен начин и се направи много Първата яко. Legendary карта се печели на 4-та арена. На 4-та арена. Печелят се много яки карти от тази игра. Може да снимаме някога и на Clash of Clans. Нали? Въпреки че аз не играя вече. Така е, хора. И това ще бъде клипа. Надявам се ви харесал. Ако е така, абонирайте Палец се. нагоре и... Се абонирайте. И най-вече да ви кажа, на всеки 10 абоната ще правим клипче на игра, иначе както четете в заглавието Vloggers TV, само влогове ще си правиме и така ще се видим след до вечера. Чао!